Добре дошли във втори епизод от поредицата Подготовка за лято 2023. Започвам с ползинг и апдейт на физиката ми. Както виждате, вляво е стартовата ми форма от 6 март, посредата е формата ми на 28 април и вдясно е от 31 май. Реално свалянето ми се случва доста плавно и съм доволна, че не губя мускулна маса, поне за сега, от това, което виждам. От началото на март до края на май месец съм свалила малко над 2,5 кг. Разбира се, че предни години съм сваляла повече килограми за такъв период от време, но предвид всичките ми ангажименти, които са доста от началото на годината, смятам, че е окей и най-важното е, че се чувствам добре. Важно е обаче, както много пъти съм ви казвала, да не се фокусираме само на числото, което изписва Кантара, ами и да следим мерките си. Защото може понякога да сме едни и същи килограми, но реално мерките да спадат, което означава, че все пак се движим напред. Килограмите могат да варират и зависят от много неща, които няма сега да изброявам, защото в предни видеа много пъти съм ви говорила за това. Продължавам с свалянето и ще ви държа в течение в следващите епизоди. Калориите и макросите са ми почти същите както в началото, единствено в момента са ми малко по-малко въглехидратите и мазнините, но не усещам голяма разлика в това. Истината обаче е, че това, което най-много ми помогна за да продължавам да сваляме целта ми от 9 до 10 000 крачки всеки ден, плюс тренировките с тежести. В отделен епизод ще говоря повече за важността на допълнителната физическа активност. А сега приятно гледане от останалата част на блога. Сега с Ради се прибираме и аз съм си приготвила първото хранене, което е един протеинов шейк, вътре има една доза протеин, 150 грама замразени горски плодове и мисля, че около 150-200 мл прясно мляко. По принцип, както съм ви казвала, първото ми хранене е след 12 часа, сега стана доста късно, просто исках да не съм яла нищо, за да направя ползинга. И тогава да ям, така че сега ще изпия това, но след като се прибера, веднага ще започна да си приготвям второто хранене, защото това в никакъв случай няма да ми е достатъчно, предвид вече и часа. И след това ме чакат някои задачи, после ще излизам и ще ви взема с мен. Сега ще приготвя както за мен, така и за Ради, едно и също хапване ще бъде. Разбира се, за него порцията ще бъде по-голяма. Ще направя кесадия, ще сложа авокадо, малко бекон, филаделфия сирене и ще видите всички останали продукти след малко. Сега, когато сме калориен дефицит, използваме доста често ето този продукт на Jim Beam, течните белтъци, които съм ви показвала доста пъти. Сега за Ради ще сложа 4 цели яйца, но и 100 грама от белтъците. Тортилите са ми по-малки, пък на Ради омлета е по-голям, но не знам да ти го правя ли така? Да. Еми, ако не стане хубаво, трябва по принцип за кесадията тортилата да покрие целия омлет и след това като се завърти, просто да стане едно цяло, не така да излиза отвън, пък може да го направим също. Тук съм сложила малко бекон, чакам го и той да се изпече. Като за моят омлет ще използвам 2 цели яйца, заради използвах 4 и отново за мен 100 грама от белтъците. Сега го обръщам, за да се изпече и от другата страна, да не се получи Ради. Не правите така. Слагам от тази протеинова филаделфия. Много вкусно става с нея. Тя няма толкова много калории, няма мазнини. Сега отгоре слагам авокадо. Ще сложа малко шарена сол. Това още е по-вкусничко. И добавям бекон. Последната съставка на Ради добавям трички. За мен ще са две. Не завиваме. И я слагаме да спи. Моето коремче. Не, още не. Сега добавяме тук. И това, което правим, е, че разрязваме на две. Yummy in my tummy. Jim Beam пуснаха наскоро нов продукт. Това е лайт майонеза, т.е. майонеза, която е с по-малко калории от класическата. Може да видим ето тук стойностите на 100 грама. Само да намеря, че нещо не мога да се ориентирам. 30 няколко грама мазни имаше. Ето. 34 грама мазни. 34 на 100 грама.
въглехидрати 8,5 и протеин 0,4. Добре, слагаме много малко. Което въгледните, че може да имаме, нека бъде здрави за телата ни. Амин. Айде сега да видим как с рецесията е такова нещо. В принцип не обичам. Много мекичко. Супер. Да, така сме унесли го хора. Вече съм навън, в момента часът е 3 и се отправям към Лозенец, към бутика на Джоли, където ми беше сватбената рокля, защото трябва да й върна една рокля, с която направихме много-много яки снимки. 8-я е годишната от нашата сватба и всъщност фотосесията беше по този повод. Ива Кузманова, колко сладичко! Спомени! В момента часът е 4:20 и имам малко време, трябва да стигна до Парадайз. В 4 часа имам разговор, в който трябва да обсъдим предстоящите неща за Unity подкаст, въобще гостите, които ще бъдат и цялостната структура, защото предстои лято и съответно всеки на някъде. Ние доста пътуваме, знаете, и трябва да се синхронизираме добре, за да може Unity подкаст да продължава и да има епизоди дори през лятото. След това в 5:30 имам една процедура за лицето. Между другото, аз нямам грим сега, имам съвсем малко слънцезащита, която слънцезащита е с... То не е точно фондотен, ми като BB крем и затова изглежда чак толкова гладка кожата, но ще ви я снимам и когато ми махнат тази слънцезащита, да видите кожата колко голямо подобрение има. Преди малко ми приключи разговора с медийния ни партньор за подкаста. Планирахме съдържанието, което ще снимаме през целия юни месец. Говорихме повечко време, след това имах още един разговор за едно събитие, на което Genesis ще бъде спонсор. Това е дамска конференция. Трябваше да изговорим някои неща и вече закъснявам 10 минути за процедурата, но само си дояждам бисквитката на Jim Beam. Тази с боровинка и бял шоколад. Много-много я харесвам, защото вече съм толкова прегладняла, че трябва да хапна нещо. Ето го лицето ми, без никакъв грим. И сега ще правим пилинг. Виждате ми как то... Ламинирани. Да. Готова с процедурата, може да видите лицето ми изцяло без капчица грим. Колко добре изглежда. Левия профил изглежда по-добре от десния, защото тук имам малко още зачервявания, тук имам едно капилярче, но цялостно ще ви сложа снимки да видите прогреса от преди няколко месеца до сега, каква разлика има. Ходя при едно момиче на процедури, само 4 пъти съм ходила, но вече виждам доста голям прогрес. Казва се Дона, ние се познаваме от доста години, тя е от Бургас също, но тук работи сега. Тук на екрана ще сложа снимка на нейния профил в Instagram, който тя сега ми показа, че развива, наскоро го е направила. Това не е спонсорано въобще. Аз ходя при момичето, плащам се за тези процедури, просто смятам, че ще бъде полезно за тези от вас, които са търсили къде да отидат. Тя не е дерматолог, тя е козметик. Оставам ви тук, тя прави и други процедури, освен такива за лице, прави ламиниране на веждите и още други неща. Може да разгледате в страничката. Сега, понеже съм близо отново до Парадайз и мисля да се върна там, за да може да си купя един продукт за лицето, една слънцезащита, която е под формата на спрей. Аз ще ви кажа малко по-късно защо. И също да си потърся дънки, защото единствените дънки, които имам, са ето тези. Които са супер, те са Charleston, но искаме се да имаме ни по-класически черни дънки. Тези, които имах, не знам какво се случи, но бяха на няколко пъти слагане. След няколко прането просто избеляха толкова много, че седно станаха дънки на 5 години. И мисля да отида, по принцип хищна ми се занимава, защото се чувствам малко изморена, но пък така ли иначе Ради сега има лайф. Даже гледам, че сега е започнал с едно момче и... Елен, че не е окей да се прибирам по това време, докато точно записва лайф, затова отивам към мола. Пробвам сега ни дънки от Бершка. Тук как стоят.
харесва много, че сплеска от дупето. Ама пак стават. Те са по-тънки. Иначе са добре до тук в краката. И са на доста достъпна цена. Прибрах се и преди да си приготвя вечера да ви покажа продукта за лице, който си купих. Отново не е спонсорирано. Видях в интернет този продукт и смятам, че ще е нещо, което ще ми върши добра работа. Това е слънцезащита, само че под формата на спрей. Като когато видях, че съществува такъв продукт, задължително не съм гледала, не съм проучвала на каква марка да си взема. Но защо искам да имам такава? Защото когато си сложа слънцезащита, след това намацам грима, най-вече фондите на по лицето. След това, когато цял ден съм навън, аз осъзнавам, че няма как отново да нанеса слънцезащитния крем върху кожата. И затова преценям да слагам спрей, защото осъзнавам колко е важно да се предпазвам от слънцето, за да избегна, знаете, пигментни петна и всичко, което не е желано върху лицето, така че това ще ми върши супер работа. Започвам да го използвам още утре, дори и върху Ради ще пръскам, защото, както казах, много по-лесно е, отколкото да трябва да се маже крем. Дори и ръцете не са чисти, винаги можеш да си пръснеш, да се освежиш и да предпазиш кожата си. Ето ми е вечерята. Тук има 150 грама пилешко месо в сурово претеглено и 40 грама отново в сурово състояние. Ориз, типично бодибилдърско хапване, но така или иначе нямам други оставащи калории за днешния ден. И с това ще се задоволя. Часът е 11 и сядам да довърша едно видео, което всъщност видео вие ще гледате преди това, което в момента гледате, защото то ще бъде качено първо. Правя ревю на цялата ни Blossom колекция на Genesis. Залавям се за работа. Имам един час да го довърша, защото искам да легна най-късно в 12:15. Макар, че вече ми се спи. Благодаря ви за гледането на този влог, на втори епизод от поредицата, който се подготвям за лято 23. Благодаря ви, ако сте останали до края, не забравяйте да цъкнете палец нагоре. Ако видеото ви е било интересно и полезно, да се абонирате за канала ми с камбанка, за да получавате известие за всяко следващо видео. Всички други полезни линкове са долу в описанието под видеото, като например моят Instagram профил. Ако не ме следвате там, направете го, защото качвам доста по-често. И ще се видим съвсем скоро в следващото видео или в някой от другите YouTube канали. Може да ме видите в канала на Ради, в семейния ни YouTube канал, в този канал, в Instagram и в още други места. Обичам ви, до скоро!